Само Дидо. То си има таймер. Само 2 минути моля да снимал Дидо. Че се спира самия телефон. Айде, това е последното видео, защото трябва да снимам много. В момента на всяко едно видео ми дава по различен начин. Да е 2 минути видео и да е края на снимане и ще снима някакъв друг. Брате, още не прекрите, няма още игри. Надявате се, тук ще бъде на тъмното яко жестоко. Гледайте видеото, да разберете. То са паузирало. Само 2 минути до 2 минути. Само 2 минути? Да, бе. Ама защо? Ама толкова ми дава, какво да го направя? Не мога да си избера минутите аз. Както паметта му е празна. Ето, приятели, видях, сега се пусках, много забавно беше. Ами, айде, брати! Айде, като спре това видео. Айде, влога да продължава. Айде, още малко и приключва това видео.